Ти много мърдаш. Я кажи, какво направи лелята? Какво направи лелята? Шкрът, шкрът. А ти какво правиш? Седеше? Мърдаше. Ти не си мърдал и гледаше на къде гледаше? Циците. А с машинката на постригаха ли та? Къде те постригаха? Там. Къде е там? Там. Я иди на прозореца. Я иди на прозореца. Така. Браво. Я сега се върни при мама и се усмихни за папа. Я се усмихни. Така. Папа. За папа се трябва. Сега мама се качи. Чакай. Ти сега не се виждаш. Тук виж нищо не се вижда. Така. Иди там. Така. И сега се усмихни. Усмихни се. Ей, браво! Хайде да ходиме да се обличаме. Какво има там? Коли. Какво правят колите?